Ей, жена ми с камера. За Люксембург ще я вземеш? Що не? Ало да тежи. Да я скажу. Алия, върви да виж Мишето какво ще ти покаже. Пешо заел си ми централна позиция. Колко съм много голям. Не знам защо се преговаря от темата. Според мен направи някакъв номер на 25 лака БТК, защото за един момент не мога да 20 лака. И да викам, аз вчера толкова бързо ми издаваш, че не си. Много седна на тия стари бе. Не, много да пана, а не от него. Тук един е седнал, Не е станал тук. после се стане, че почне пак старата песен с много. Peace. Червените орбити се дават пари да си увеличаваш силите на оръжията и на магия. Няма да те стигнеш толкова за... Зелените животни. Последното кое е? Тя батерията ти е 3 часа, тъй че... 3 часа си батерията, не е. А ти не си ли ги прехвърлял? Еми, не съм. Ще покажем на Пешови кадри от тържеството. Михайла, къде са? Не може, тя носи раници. Измори ли се? Хайде, Али! Ела при мене. Искаш ли да кажеш, как ще вземе тогава раницата? Чакай, да спаля раницата ми. Само да я свалиш и те вземе. Какво е? Пейчи си, да. И ти да напееш само да не тупнеш. Да, тя е една стъпка. Ще улекна ли ти пеш? Да. Два самолета. Хайде, има още малко до парзалката, двете. Ние ще висиме от тук. А ние ви казваме довиждане и тръгваме нагоре. Пейка, не е ли малко за двете?
А може да тупнете като Пети, извади по един сандвич да хапнат. чай ще стигне до... Ще издържат някакви. Аз не искам сан. Аз ще го А изям. бира, Но цапнеш една, но още се чудиш. Хайде да ходим на първалки. На по-хубава.